А така, приятели, започваме нашия следобеден разговор с Атанас Чобанов за тези, които ще ни гледат вечерта. Преди да започна да записвам, си говорихме малко с него за една хубава песничка на Висоцки, сутрешната гимнастика. В нея, общо взето, става дума за една голяма група хора, които тичат на място и всичко е много красиво, няма изоставащи, няма победители и всички са на финала, накрая заедно, свършват заедно, да го кажем така. Без никакъв еротичен контекст в това да влагам. Защо се сетих за нея, започвайки разговора с Атанас Чобанов? Защото ми се струва, че българските медии в много голяма степен, с много малко незначителни изключения, са горе-долу като хората, като групичката бягаща на място в песничката на Висоцки. Тоест, всички те еднакво добре, едновременно си затварят очите за почти ежедневните разкрития, които Биво прави по отношение на имотните щения на апетити и щения на хората от всички нива на властта, от всички видове власти. И затова ми се иска да направим един разговор с Атанас. Абсолютно не съм се готвил за този разговор, или почти не съм, нека го кажем така. Затова ще ти дам направо на теб думата. Как можеш да обобщиш, да започнем от общо, за да навлезем в някакви детайли. Как можеш да обобщиш ситуацията около тези имоти, включително ако щеш и през опита да бъде фалшифицирана, то не е опит, то си е на практика фалшификация, доколкото аз разбирам нещата, имотната декларация на Порожанов в ремонтния регистър. Започни от някъде. Някакво общо представяне на казуса днес. Да, здравей, здравей Асене, здравейте зрители. Трудно ми е да обобщавам, защото още не сме извадили може би и 50% от това, което има да се казва по апартаментите и по къщите за гости. Но така, картината, която се очертава, е, че властта има голямо желание да се спре да се говори за апартамент гейт, нали, да не се обсъждат повече тези къщи за гости, които са особено щекотлив проблем в контекста на европейските избори. Нали, защото ползите от Европа за масовата публика в момента са много видими, че са най-вече за управляващите и за тези, които имат достъп до ресурсите, разпределени от техник, хора, техника, пи в фонд земеделие и предполагам и в другите програми. Така че тази воля, нали, да се заглуши, да се потуши пожара, се изразява в натиск, най-вероятно в водещите телевизии, радиостанции, нали, които подминават новите разкрития. Те не са маловажни. Нали. Последното голямо разкритие, което направихме, е за това, че в родното село на лидера на ДПС Карадая, повече от половината къщи за гости с европейски пари са на неговата балдъза, Шурия, Шуранайката и така нататък. Аз тоест, фамилията... Оставам с печатление. Довърши, да, извинявай, довърши. Значи фамилията на Карадая е села примерно 1 милион лева от една и съща програма, която се оказва, че е контролирана през годините от лице, което в момента е на пето място в листата на ДПС. И тук говорим и за интереси, говорим за превземане на една институция от една партия. И това нещо нали, не го видях в сутрешните блокове. Аз оставам, специално като следих казуса около къщите за гости, останах с впечатлението, че огромния процент от средствата за тези къщи, сега не знам дали ще сбъркам ако обобща, но според мен над 75% от парите са потънали именно в такива къщи, които само за кандидатстването са наречени къщи за гости, а иначе са просто начин еврофондовете да бъдат директно използвани за лично облагодетелстване на фамилиите на тези хора, които контролират пряко или опосредствено контролират този финансов поток от Европа към България. В смисъл, така ли е това или се лъжа по някакъв начин? Значи от 750 къщи за гости ние сме изследвали и потвърдили за около 30 и още толкова имаме в процес на изследване, че са свързани с политически лица, чиновници на високо ниво в държавната иерархия,
служители на държавни служители, включително от фонд Земеделие. Не са само политици, явно, нали, така, достъпът до кацата смет е бил диверсифициран. Но предполагам, че сред тези 750 къщи ще се намерят и няколко за цвят, които наистина са за местни жители, които по този начин са създали някакъв бизнес, да, развили се някакъв туристически продукт. В смисъл, вие хващате списъка с тези 700 и карате по някакъв принцип, по азбучен ред, по дата, по нещо, и сте стигнали до 30 и няколко, от които 30 и няколко са свързани с точно този широк кръг политици, да го кажем. Така ли е това? До тук да, но имаме критерии за риск. Нали? Когато видите еднолична фирма, която няма наети работници и изведнъж получава субсидия без да има кредит, нали, от банка, защото субсидията се дава след като ти си вложил парите и си построил къщата и след това се връщат тия пари от фонда. Значи ти от някъде трябва да извадиш 300 000, 400 000 лева, да построиш къща и след това ти дадат парите. Ако нямаш банков кредит, ако фирмата се създава специално за целта и има един нает работник, почваме проверка на всичко за нея. Откъде е имота, на кого е роднина и така нататък. Това нещо отнема време. Не можем за един ден да проверим 100 къщи. Можем за един ден да проверим 2-3. Да. Нали? И съответно има и сигнали. Хората изпращат сигнали. Вижте, тази къща е неблага за неди кой си. И почваме да правим проверки, които не са прости за нас. Нали? За КПКОМПИ и за прокуратурата това отнема няколко клика на мишката. Те имат достъп до всички регистри, но ние нямаме и това също отнема време. Разбирам. И по тези критерии, няколко критерия, нали, що за фирма, кога е създадена, има ли банков кредит, какви имотни сделки е извършила, има ли сигнал за нея, лека по лека попълваме една карта, стараем се да и снимки да показваме, нали, за тези къщи, как изглеждат. Те са много хубави обикновено. Някои от тях видях, че имат басейни също. Да, мисля, че така до края на месеца ще прехвърлим 100. Няма да се откажем, ще ги изровим всичките, но въпросът е какво прави властта. Защото виждаме тук един двоен аршин. Да. Нали, изказвания, закани, премиера, Томислав Дончев, как всички си понесат. Еми, какво да понесат? Списъкът е изнесен. Имаме трима кметове. Имаме кметове на ГЕРБ. Имаме областен управител на ГЕРБ от управляващи. Въпрос на политически жест, нали, ако казваш нещо, е да преминеш към действие. Сваляш доверието от тях, след като са натопени в тази схема. Нали? Но това не се случва. Да. Той каза, Борисов каза, че оставка ще поиска на Ангелкова по казуса с него и с нейния имот, ако има вина. Каза, няма вина, затова няма оставка. Горе-долу, нали, по-простявам, но... Колкото има на Цветанов и Цачева, толкова има и Ангелкова. Нали? Имотът е купен на една трета от пазарната му цена. Ти самия показваш едни изкупи. Да. Нали? Така че за всички е ясно за какво става дума. Има недосегаеми в правителството на него и той не може да ги махне, защото пада правителството. Интересен контекст е тук. Да, извинявай, че те прекъснах така. Интересен контекст е тук. Не съм сигурен дали го бях чел при теб в Бивол или другаде, но интересен беше този въпрос, че всъщност той не може, не маха, не иска главите, оставките, да не говорим така кърваво, да не звучи кърваво това, което казваме, но не иска оставките, не взема оставките на хора, които не са от неговия контингент, не са от ГЕРБ, което подсказва вид обвързаност. Не е точно така. Не е ли? Не е точно така. Красимир, кой беше там, Първанов, зам шефа на енергетиката, той е от квотата на патриотите, ако се не лъжа. Да, той подава. Подава оставка, наистина. Въпрос на баланс. Явно, нали, някои по-малки така може да се жертват, но ключовите фигури, които са договорени явно зад кулисно с ДПС, защото съвсем очевидно е, че Горанов, малкия Пеевски, както, нали, го наричаме,
и Положанов. Стана популярен, да. А стана популярен и Положанов, който е стълб на разпределението на еврофондовете от ДФЗ. И дясната му ръка, нали, Атиче Алиева Вели е от селото на Карадая и в момента е в листата на ДПС. И тя отговарят с тази селска програма. Тези са несменяеми. И тези китове, ако ги бутне Борисов, явно падат едва от трите кита, на които се кръпи правителството. А третия кит е и той надупен до ушите с пет тераси, краси пет тераси. Да. Нали, изписва се с цифрата 5, защото иначе Фейсбук го премахва като... Да, звучи му, да, звучи му, как се казваха тези думи, които са близки по значение, по звучене, но различни по значение. Да, хаштага не минава. Но и за него, виждаш, ние се върна към телевизиите, никоя телевизия не го притисна, не го извика, не го покани, отскоро, да разясни как така този апартамент струва толкова, колкото го е платил. Да, той струва много по-малко, отколкото му е пазарната цена. Освен това е сделка между свързани лица, което според търговския закон трябва да мине по, нали, задължително по пазарната стойност. Да, независимо от цената, да. Данъците са на пазарната стойност, да. Да не говорим, нали, че ако влезе ДНСК да му провери остъкляването на терасите, според мен ще трябва да бута едни стъкла. Нали, да ги превърне в открити, да, общи площи. Още малко ми се иска да се върне. Има двоен аршин, но съвсем определено има двоен аршин, има закани, има приказки, няма действия, и така че няма да се стигне до разкопаване до дъното на гейтовете. Остава само медиите, които се занимават с това нещо, да си свършат работата и да създадат една картина, която после да се ползва евентуално от Европейската прокуратура. Още малко ми се иска да се върнем на темата за тези китовете, нали, на управлението. Когато говорим за министри като опори на коалицията и опори на управлението, искаш ли да разсъждаваш тази посока или това е извън темата на разговора? Тези министри, които са недокосваеми от Борисов, нали, той така не смее да ги погътне сякаш, да ги покътне. Какво точно, смисъл такъв, каква обвързаност, какви интереси евентуално те биха могли да защитават? Да речем Горанов. Ами, това съвсем очевидно не защитават интересите на ДПС, на Пеевски и на свързаните лица около тях от този кръг. Нали, въпросният кръг кой? Нали, и икономическия министър Караниколов е към тях. Това е квотата на Пеевски във властта. Нали, това е таксата спокойствие на това правителство, за да съществува, нали, с негласната коалиция, с ДПС, Пеевски и неговите лайнометки, с извинения, ама друга дума. Не, това е точно дума, аз също използвам нея, да. Пускат зрителите. И, нали, това няма нужда да се разпростираме далеко. Нали. Виждаме първо безпомощността на Борисов, нали, пред тези хора, които са до гушата в скандали. И във всяка нормална държава трябваше да бъдат елиминирани още при началото на скандала, като Горанов, нали, който живее при кръстника си. И в това няма конфликт на интереси. Не? Да, Боже, как няма. КПКОНПИ го изправя. Въобще имаме един, виждаме, че нали, паралелно с разпада на държавността се оголва тази задкулисна зависимост на правителството Борисов от Пеевски и неговите пионки във властта. И сега стои въпрос за Положанов, който е най-ресурсния, може да се каже, от тези министри, т.е. той разпределя порциите, да, големи порции в държавата. Нали, предполагам, че като пълномощен от сараите, нали, той сам няма да тръгне да ги разпределя. Иначе го бият, нали, помниш, го бяха пребили с бухалки. Бях забравил в интерес на истината, да. Да, имаше го и този момент. Така че не, до тук спирам с моите политически анализи. Все пак работата ние да показваме нали, реални факти за корупция, не да разсъждаваме върху това кой какъв е, ако го могат и политолозите. Знам, че...
не могат да разкриват корупция. Да, не могат и не искат едновременно, според мен. Знам, че следиш, не съм сигурен, мисля, че по-скоро не си активно ангажиран в проучването на този казус, но все пак, къде е Певски? А как да не съм, нали? Не, о, така ли, не знаех. Да, самолетите, верно, да, полетите, да, извинявай. Къде е Певски тогава? Ами, според мен в момента е някъде между така Дубай, Швейцария и, ако се съди по снимките на неговата приятелка, в Испания. Пуска. А, значи има шанс да е все пак съседнал с Европейския съюз? Да, може и да е страна от... Да, само Испания е страна от Европейския съюз, но дали е там, един Господ знае. Съжаление, за голямо наше съжаление, този пиратски списък с полетите, нали, който е изтекал от някъде, не дава информация за текущото състояние на нещата. Но той беше използван, ако си спомняш, и в разследванията на Белинкат. Да. И да. Никой не отрече, че нали, има такива данни и нали, че тези полети са достоверни. Но последно, което видяхме, е, че в края на 2018 той е излетял за Дубай и не се е върнал 3 месеца. Нали, което предполага, че при такива дълги престои там, той има постоянна виза. Нали, виза за дългосрочно пребиваване. И не може да седиш там повече от месец, ако се не лъжа, с обикновена, нали, с обикновена виза или без виза. Има два паспорта, има дипломатически паспорт. Пътуват с единият с другия, резервира си по няколко полета, нали, предполагам съображение за сигурност. И нали, всичко говори за това, че той има там постоянно местожителство, което и би трябвало да е данъчно задължено лице, съответно в Дубай. Което предполага, че тук той подавал декларации с невярно съдържание, за да се яви на европейските избори. Да, ако хипотезата, че живее в Дубай, е вярна, да. Да. Нали, това може да се изясни по официален път, но никой не иска да се занимава. Както виждаш, той е призрак, той не съществува за институциите. Абе, голям страх, голям страх. Значи в тая държава явно хората са... Нали, ако изчезнат като нация, то ще е от страх. Няма кураж, няма ги хората, които... институциите да кажат, абе, нали, като Вежди Рашидов да се повикнат, всички ли сме роби на един дебел и да. Да, верно, че имаше едно него такова фамозно изказване, да, така е. И след това бързо му запушиха устата и сега стана мина в дългия лагер и той е несменяемите. Това провикване беше като провикването на малките гърджета в гнездото, нали, като кацне майката и те почват нали, така да зеят и да крещат, тя като им пусне и те почват да преживят нали, и млъкват. Горе долу. Помня си, че и Пик имаше такива провиквания нали, в едно време. Айде малко да се върнем на темата за апартаментите. Следим ги, аз ги следа с интерес, не винаги успявам нали, така да съм адекватно информиран. Мащаба, нещо за мащаба да кажеш. Мащаба е голям, като си има предвид, че се оказаха замесени. Ако се тръгне на по-ниско ниво, нали, ще се види, че това е системна практика, защото позволява да се укрият доходи с неизяснен произход. Това най-добре се видя в сделката на Цачева. Да. Нали, с една... клауза за... С изкупа. Да. Една клауза имаше за обратно... Нали, за евикцията, да. Евикцията, да. Значи ти имаш едни пари в чекмеджето, не можеш да обясниш откъде са се появили там. Даваш ги на Артекс, примерно, или на друга фирма. Плащаш пълната цена на апартамента, но декорираш това, което можеш да си позволиш по заплата. Да. Примерно. И по този начин се укриват и данъци, но това е следствие. Нали, укриването на данъци е следствие от предикатното престъпление, което е да изпереш едни пари. Да. Продължаваме. Прекъсна нещо връзката. Говорихме за самото престъпление, укриване на данъци при изповядане на сделката на
Да не ти вкарвам думи в устата. Кажи точно какво ми мислиш по отношение на сделката на Цачева. Да, казах, че това е пример как нали, се вкарват в обращение в имоти, т.е. изпират се едни средства, които са с неизяснен произход. Има пари в едно чекмедже, дават се за апартамент, но се декларират три пъти по-малко, т.е. толкова колкото субектът може да оправдае чрез заплата с доходите си. Но след това нали, се появява проблема с това, че са укрити данъци. Т.е. предикатното престъпление, ако може така да се нарече, е, че се вкарват, изпират се едни пари с мръсни пари. И нали, явно в властта има хора, много хора с такива пари за пласиране, затова тази масовост. Нали, ако се задълбаем по-надолу по средното управленско ниво, също се открива. Сред магистратите се открива, затова много малко се говори. Нали, и то водещи магистрати, нали, Ушев, примерно, изповядва сделки на ниски цени. Цацаров, помниш ли? С ливадите, да, преди години. С овощните градини. Да. Ама това е показателно. Нали, там ставаше дума за 1000 пъти или нещо от рода, огромно да, занижаване. Да, 100 пъти, айде да не, 1000, 100 пъти да. Ами сега при Положанов жена, съпругата му нали, изповядала сделка 70 пъти по-ниска за една нива в банки. Дама нива, която става на парцел с застрояване, нали, разбираш. Много хубаво място. Нищо, че е нива. И това нещо е укрито в декларацията на Положанов от КПКОМПИ. Да. Между другото, направихме проверка. Уникален случай от 80 000 декларации, само за на Положанов са му укрили доходите, това, покупките. Чуваме ли се вече? Да, сега да. Но бързо. Бързо. Каква беше тази анимация на страницата на GIF с едни черни редове, които се движат нагоре-надолу с код на тях? Аз не можах да разбера много ясно. Ами, вадихме декларациите от сайта на КПКОМПИ, 80 000 декларации от 2008 година до сега, за да видим текущото състояние на сайта, дали отразява предишното състояние, т.е. дали има промени, защото ние всяка година ги вадим, да видим дали са скрити и други декларации, т.е. други имоти. И веднага направихме проверка на Положанов и се оказа, че неговия случай е уникален. Значи няма друга декларация, в която да са заличени по този начин имотни придобивки по този технически способ. Това можем да кажем. Кой го е направил, защо го е направил. Да. Обясни точно какво е заличено, за да стане ясно, моля те. Значи, точно обяснявам, заличено е в тази декларация. Това е един XML файл, в който имаш таблици. Всяка таблица има параметър, примерно за придобити имоти, една таблица за друга таблица е за доходите, трета таблица за продадени имоти, четвърта за земеделски земи. Значи в таблицата има параметър, има ли нещо за деклариране. Ако има нещо за деклариране, този параметър е на английски true. Нали? Ако няма нищо за деклариране, false. Да. И ако е false, се появява нямам нищо за деклариране в таблицата. И от това заличаване става ясно, че той е придобил имот, заявил го е, но той не е вписан в данъчна декларация. Така ли? В онлайн декларацията, да. Да, в онлайн декларацията. Добре. Явно линията ще е натоварена вече, тъй като почнаха така колегите от ДАНС нали, да нервничат леко. Предполагам, че ако споделя по това видео линк към вашия сайт с там Данък Бивол, всички, които искат, могат да помогнат, тъй като тези проучвания струват и пари да се рови в регистрите, а и времето, което ти и твоите там колеги сътрудници отделяте, също струва някакви пари. Това би било добре, предполагам. Благодаря, да, ако са доволни хората от това, което да, правим. Да, разбира се. Добре, и в заключение, абсолютно извън темата, но въпреки това, какво става с, как се казва, Нотр-Дам, катедралата? Тече някакъв конкурс архитектурен, доколкото знам, и нали, има дебати как да се подходи, дали да се възстанови оригинала или
или да се подходи по-новаторски. По-новаторски, да. Да. Предполагам, че ще бъде... Темата в Франция е един съдебен процес срещу корумпирани кметове, които са укрили пари в офшорки. А това е актуалната тема в момента, медийна? Да, това е актуалната тема. Сега има един дълъг процес, нали, 2 месеца ще трае, в който ще се доказва как са си купили палати в Марокко, крили са пари в офшорки. Така. Дълъг процес, 2 месеца, предполагам, че е една много тънка ирония. Ами, дълъг, защото Франция не може да се отлага 100 пъти, нали, тече 3 години. Това е още по-тънка ирония вече. Това са особености на процесуалното производство. Да. Не, то, аз съм го давал пример с това, но, че... Като се стигне до този процес, който вече в зала е дълъг, минават години. Да, разбира. Да, така че не бих казал, че България е по-бавно, просто по друг начин е разхвърлено във времето. Ага, разбрах, ясно да. Ами добре, много ти благодаря за този разговор с няколкото прекъсвания. Благодаря и аз. Надявам се, и моята идея беше така да хвърлим една обобщена светлина върху нещата, защото наистина медийното мълчание, като че ли е, как да го кажа, то не е непрофесионално, ми то е скандално, дори бих казал, колкото и звучи театрално. Чао ти за сега, до скоро, и като има някакви нови така поводи и разкрития, или дори без повод и без разкрития, просто като продължение, да? Чао, чао за сега. Чао, чао.